Здравейте, колеги! Днес ще откриваме сезон 24-25 лова на пернат дивеч. Ще ловуваме на пътпадък с два дратхара. Баща и син. Бащата е на 8 години, малкият е на 8 месеца. Пожелавам на слука на всички и дано лова да е успешен, да има кадри. Баронче, дай насам! Дай насам, бароне! Дигна го. Рани го, ама много далеч. Той направи стойка, ама той се дигна. Търси тук, браво, моето момче, браво, браво, браво. Търси го тук. Търси го пак тук, търси. Дай насам, търси. Елати тук, тя, елати тук, елати. Търси тук, търси. Търси, търси го, търси го, търси го, търси го, търси, търси, търси го, търси го, търси, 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 дай, апорт, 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 търси го. Търси го. Търси го. Дай апорт. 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 Браво. Апорт. Държи здраво. Държи здраво. Държи здраво. Дай. Браво, момче. Браво, момче. Търси. Полека. Полека. Стой. Стой. Търси. Търси. Бароне, дай насам. Дай насам. Търси апорта. Търси апорта. Търси апорта. Търси. Бароне, търси. Търси. Търси апорт. Бароне, търси. Търси, търси, търси. Търси, търси. Търси, бароне, тук. Барон, търси. Търси тук, бароне. Бароне. Бароне, търси тук. Барон, до мен. До мен. До мен. Търси тук. Търси, търси, търси. Стой. Стой, бароне. Бароне. Търси. Не мога го взети. Барон! Баронче! Стой! Стой! Его! Дръж здраво! Дръж здраво! Дръж здраво! Дръж здраво! Апорт! Дръж здраво! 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 Дай! Браво на момчето! Браво! Браво на Дарче! Браво! Браво на момчето! Търси! Чакала Роял тук за мишки. Търси! Търси. Търсете, моите момчета, браво.
Търси, Дари. Търси. Ако ще трябва да има, ако не е минал някой, ама. Търси. Дарко, търси. Дай. Търси. Апорт! Апорт! Апорт, Дари. Айде, апорт. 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 Дръж здраво. Апорт. Ай, стои, що. Дръж здраво. Дръж здраво. Дръж здраво. Дръж здраво. Търси моето момче. Дай насам, барони. Бароне, бароне. Бароне, дай насам, бароне. Дай так. Апорт, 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 апорт. Дръж здраво, моето момче. Апорт, търси го, търси го. Търси, бароне. Търси го тук, търси го, търси го, търси го. Търси тук. Търси. Търси. Браво, момче. Браво. Браво, браво, браво. Браво, дръж здраво. До мен, седни, държ. Седни, седни. Браво, момче, браво. Дай го, браво. Браво, момче. Браво. Браво. Дай, търси го. Търси го. Браво. Благодаря за гледането, колеги. Днес са получили много хубав лов. 7 пъдъка, само един пропуск. При това сухо време смятам, че стана много добър изслед. Абонирайте се за канала и давайте палец нагоре.